Здравейте! Аз съм Мария Жекова и днес, заедно с българският електронен ваучер за храна Икарт, ще приготвим стари рецепти със съвременен почерк. Ще приготвим бродовски пататник с някои по-съвременни добавки. Започнем с разпочването на домашни кори, които са задължителна съставка за тази рецепта. Замесили сме меко тесто от 2 чаши брашно и 150 мл хладка вода. Оставили сме го да почине, за да може да го разточим по-лесно. Следващата стъпка от нашата рецепта е да направим плънката, която ще използваме и за двата вида пататник. Имаме картофи, лутовски, които сме сварили с цели в подсолена вода и сега ще обелим. Идеята е картофите да не са твърде сварени, за да не са твърде меки. Идеята е те да се доготвят, докато готвим самия пататник. Най-важните съставки, тази, която дава може би целият вкус на пататника, е джоджена. Слагаме сушен, защото вече сезона е такъв и сушили сме си всичкия летен джоджен. Слагаме и ситно настърган кромит лук. С Икарт ваучери можем да пазаруваме чудесни български продукти, каквото е това овче сирене, което използваме за пататника. И последната съставка е разтопено бродовско масло от животни, които са живели в планината и тяхните млечни продукти носят вкуса на природата. Добавяме сол, като предварително сме опитали, защото понякога овчето сирене може да бъде по-солено и не искаме да пресолим пататника. По принцип традиционно пататникът се приготвя с 2 точени кори и се пече в тава, най-добре в печка на дърва, където се обръща поетапно, за да може да хване загари от двете страни. Тук обаче, защото искаме да направим пататни за 2 души, ще експериментираме с формата. Ще завием плънката в една кора. Сега ще направим още един пататник и ще ги печем за около половин час на 180 градуса в предварително загрята фурна, обилно намазани с хубаво масло. Нашите пататници са готови и сега ще ги гарнираме по 2 начина. Първият начин е с пушена пастърва с шонгова, закисена сметана и цветове от копър, а вторият начин е една интерпретация на класическата италианска рецепта вителло тонато, само че с телешки език и сос за черноморски паламут. Започваме да гарнираме нашия пататник. Ще използваме листа от червено цвекло, които в момента в Родопите са изобилни, защото червеното цвекло изваждаме от земята и малките листенца можем да използваме за салати или за подобен тип ястия. И започваме да подреждаме езика, който сме готвили дълго време предварително, за да може да бъде крехък и приятен. По този начин пататника се превръща в едно абсолютно пълноценно ястие, което може да сервирате самостоятелно. Ще сложим и мента. За да има киселинност за нашата рецепта и да балансираме вкусовете, ще използваме тези репички, които от предходната вечер сме заляли с горещ оцет, вода, мед и мъничко сол, за да може всъщност те да се мариноват, но да останат леко хрупкави. Можем да получим този невероятен цвят. Сме използвали мъничко червено цвекло, докато сме варили оцет. Завършим с малко от този сос, който сме приготвили предварително от една консерва черноморски паламут в собствен сос, 100 грама домашна майонеза и малко ябълков оцет. А сега преминаваме към приготвянето на вторият пататник. Слагаме цветовете от копър в заквасената сметана, защото ще й придаде абсолютно чудесен вкус и много свежест.
Тук също ще сложим от маринованите репечки, защото те ще придадат тази приятна киселинност, която ще отива много на малко по-солената риба. Ето как с прости стъпки надградихме една стара рецепта, без да я променяме, така че да има място на всяка съвременна трапеза. Истината е, че ние тук имаме два вида, но вие може да отпуснете въображението си и да експериментирате с каквито добавки ви харесва. По твой вкус!